Живял някога край гората един беден дървар със своите две послушни дечица – Хензел и Гретел. Те си нямали майка и затова един ден баща им се оженил за друга жена. Мащехата никак не обичала завареничетата и постоянно ги хокала. Веднъж тя почушнала на мъжа си: „Трябва да се оттървем от тези непоносими деца. Храната не стига за всички. Твърде много гърла има вкъщи. Утре заведи Хензел и Гретел в гората и ги остави там. Може някой да ги намери и да ги приюти.“ Горкият човек не искал да се разделя с децата, но жена му настоявала и се сърдела. Накрая той не издържал и се съгласил. А Хензел чул този разговор и рекал на своята сестричка: „Не се страхувай, ако ни оставят в гората, ще намерим обратния път.“ И изтичал навън да напълни джобовете си с камъчета. На сутринта бащата завел дечицата в гората. Докато вървели, Хензел пускал от време на време по някое камъче. В най-тъмния гъсталак дърварят им заръчал да го почакат и с кришом хукнал към своята каштурка. Чакали двете деца, но той не се върнал да ги прибере. По едно време се мръкнало и Гретел жално заплакала. Тогава братчето я хванало за ръка и я повело към къщи. От камъче на камъче, скоро двамата стигнали до вратата, влезли тихичко, сгушили се и заспали. Когато ги видяла злата мащеха, много се разлютила и цяла нощ се карала на мъжа си. После заключила Хензел и Гретел в келера, като им дала само малко сух хлебец. Ала братчето не изяло своето коматче, скрило го в пазвата си и зачакало да се съмне. На другата сутрин дърварят отново повел дечицата си към гората. Докато вървели, Хензел ръсел от време на време по някоя суха трошичка. В най-тъмния гъсталак баща им ги накарал да го почакат и скришо хукнал към своята каштурка. Братчето и сестричето веднага се хванали за ръце и тръгнали да търсят обратния път, но този път не сполучили. Тук трошички, там трошички, не намерили нито една. Гладните птички ги били изкълвали. Като се мръкнало, малката Гретел жално заплакала. „Не тъгувай“, казал и Хензел. „Аз съм тук и ще се грижа за теб.“ Повела той по една тясна пътечка, която се виела през гъсталака, но после размислил и върнал по друга пътечка, след малко по трета. Скоро двете клети дечица съвсем се изгубили. Ами сега... Наоколо било съвсем тъмно. Хензел и Гретел треперели от умора и страх. Струвало им се, че гората е пълна с зверове и че от всякъде дебнат няколко чифта кръвожадни очи. Цяла нощ не посмели да мигнат, а на следващия ден дълго се лутали между дърветата. Накрая се озовали пред една чудна къщичка, сгушена насред малка полянка. „Гледай ти“, смаял се Хензел, „тази къщичка е с шоколадова глазура“, и си отчупил едно парченце. „А стените й са от маслени корабийки“, добавила Гретел и налапала друго парченце. Двамата започнали сладко да си похапват, ту от мармаладения покрив, ту от захарните прозорци, без да подозират, че това е капан за деца. Едва успели да опитат от всичко, когато вратата на къщичката се открехнала и през процепа се подала главата на баба Яга. „Ах, какви лакомници!“ засмяла се тя. Влезте, деца, не се бойте.“ Вътре се оказало тъмно като фрок, защото светела само пеща. Братчето и сестричето били много гладни и поискали да ядат, а бабичката ги огледала от главата до петите и си забърборила: „Първо ще изям момченцето, но той е толкова слабичко, само кожа и кости. Трябва да го храня поне няколко дни, за да се огои.“ При тези думи тя натикала Хензел в една голяма клетка и го заключила. „А ти, момиченце“, рекла на Гретел, „бързо хващай метлата. Ще вършиш къщната работа, докато дойде и твоя ред.
Така двете дечица заживели в горската къщичка. Стопанката всяка сутрин ги гощавала с пресни корабийки и казвала на малкия Хензел: «Я подай на баба едно пръстче, да видя колко си се огоил». А той подавал една пилешка кост, за да я залъже. «Още си слабичък», недоволствала вещицата, която била много стара и недовиждала. «Трябва да се поохраниш». И му давала двойно повече корабийки. Накрая омръзнало да чака и наредила на Гретел: «Изтичай навън и донеси малко сухи дръвца да напаля пеща. Днес ще обядвам печено момченце». А Гретел заплакала и отишла да каже на братчето си. «Не бой се», рекол и то. «Когато баба Яга те прати да провериш дали се е разгоряла пеща, си я помоли да ти покаже как се прави това». Послушала го сестричката и когато бабата я пратила да надникне в пеща, тя отговорила: «Още съм малка, бабичко, не знам как се прави това. Моля те, покажи ми». «Ех, за нищо не те бива», разсърдила се старицата. «Ето, гледай сега». И се навела да й покаже. Тогава Гретел я блъснала в огъня с всичка сила и се втурнала да освободи Хензел от клетката. Двете деца затворили плътно пеща и за всеки случай и сложили един голям катинар. Така се свършило с злодеянията на баба Яга. Следващите няколко дни братчето и сестричето живели самички в къщичката от корабийки и си похапвали до насита. После решили да се приберат у дома и взели една кошничка с медени сладки, за да я занесат на баща си. Но на дъното й намерили малко съндъче, пълно с истински златни жълтици. Баба Яга отдавна стана на пепел, така че това злато не й трябва, рекал Хензел. Взел съндъчето и повел Гретел към къщи. А в гората ги пресрещнал баща им, който плачел за тях и ги търсел. «Върнете се у дома, деца», помолил ги той. «Злата ви мащеха умря. Обещавам никога повече да не ви изоставам». Гретел се хвърлила на шията му и го прегърнала, а Хензел отворил капака на съндъчето и казал: «Вече сме богати, татко. Можем да имаме всичко. Няма нужда да сечеш дърва». От тогава тримата заживели щастливо.